Следващите избори със сигурност ще има след година, защото това ще са редовните местни избори. Избори ще има и в София. Вчера на 1 октомври, почти година по-рано, беше представена една инициатива, гражданска организация, платформа, екипът на София. В момента в студиото, за да разкажат, може би, за първи път, ако трябва като телевизия да кажем, специално за нашото студио, да, са Любо Георгиев, който е архитект, познат е от различни проекти, свързани с София, включително Визия за София, сега ръководител на екипът на София, и още един архитект Христо Станкушев. Здравейте! Здравейте! Привет! Може би да започнем все пак с какво е екипът на София? Аз ще започна. Добре! Екипът на София е обединение от експерти, ангажирани с развитието на града си. Сърцевината е именно са екипите на София План и Визия за София, но с времето вече сме се разширили към доста повече хора. Наброяваме над 50 човека в момента. И това е практически хора, които са ангажирани с бъдещето на града, си искат да оставят нещо на базата на опита си и знанията си. Ще се превърне ли в партия? Не. Не целим създаването на партия, не искаме да се конкурираме с партиите, напротив, искаме да работим с тях. Смятаме, че най-важното нещо, което трябва да бъде постигнато, и за това се обявяваме, именно обединение на партиите около конкретни решения, които трябва да се изпълнят в София. Възможно ли е обединение на партии? Аз преди малко го представих като възможно ли е обединение на политики, защото виждаме, че това е доста трудно, макар че имахме току-що един приключил опит за коалиционно правителство. Сега ще сме свидетели на нови подобни, поне доколкото данните не дават мнозинство на нито една партия. След избор коалиция всъщност имахме до момента, ние искаме да направим такава преди изборите и да убедиме партиите, че всъщност изборите не са едно състезание, в което трябва да се покаже кой е по-силен, а да работиме през теми, да започнем от теми, проблеми, какви са нещата, които в София конкретно има да се случат, да се работи по техните решения, от това да се изведат хората, които са най-подходящи да ги свършат. Кмет, общински съветници, районни кметове, целият този екип, заедно с направления, дирекции в общината, които да го свършат това нещо. Има една много малка разлика, понеже тук сме отново в цикъл с избори. Националните избори могат да се случват непрекъснато. Местните избори, с изключение на тези за кмет, местния парламент, общинския съвет, се избира веднъж на 4 години. И всъщност сега е момента, в който да се започне да се работи за политики, така че следващата есен да имаме много ясно формулиран план за управление и план за реформи. Ама такъв с действия, с конкретни стъпки от ден едно, какво има да се върши в общината. Защо точно в деня за размисъл обявихте и представихте екипът на София? Ми то кога? Има избори на всеки два месеца. Нали? Това е единствения момент тишина, в който можем да кажем нещо. Има и символика. Все пак апела ние да помислим отрано, а не в последния момент. Един ден преди самия избор да се замислим. Подходът ни на работа е такъв, че се опитваме, не се опитваме, всъщност доказали сме, че е по-добре да се работи, не гасейки пожари и да се в последния момент да се реагира некоординирано и хаотично, а по-скоро да се подготвим и да мислим добре и да знаем какво правим и да имаме план за действие. И това включва именно и мислене поне една година напред за това каква София искаме и как смятаме, че можем да я постигнем. Всъщност последните, може би дори десетина дни или седмица в София преминаха за част от гражданите във вълнение около жълтите павета. Ние не виждахме толкова кампания за парламентарните избори, колкото разговор за ремонта на паветата. Ами това показва, че градът, градската среда и въобще местата, на които обитаваме, са нещата, които най-много припознаваме и най-много ни вълнуват. Те не са така абстрактни като газ, война или други неща. Те са нещата, които преживяваме всеки ден. Съответно, работейки на местно ниво, ние трябва да може да предложим и смятаме, че имаме достатъчно добра база за решения, които да адресират именно тези практични ежедневни въпроси, като детските градини, придвижването, въздуха, зеленината, жилищата и още един куп неща. И тук всъщност нещо, което смятаме, че е важно да кажем, че формирането на национален идеал и разбирането за това какво е на национално ниво да живеем по-добре, може би е по-трудно на България в момента. Но ние като екипа на София виждаме, че на градско ниво тия теми са много ясно формулирани и трябва да се работи по решение. Тоест, този градски идеал, как в града да живеем по-добре,
е много по-лесно постижим и много по-лесно може да се обединим. И може би то е първата стъпка към стигане до това национално. Виждали ли сте добри примери в България до сега или по-скоро виждаме примери отвън и ще се опитате София да е различен пример, който следва да се пренася? Защото в момента това е само екипът на София, но на практика много градове имат нужда от различен тип управления. От гледна точка на чужбина има такива добри примери. Братислава е един такъв добър пример. Загреб също. Това е от гледна точка на това как се минава през процес на избори. Ако погледнем обаче малко по-концептуално, гледна точка на това да работим заедно и да стигнем до консенсус и до решение какво трябва да се прави, ами всъщност в България имаме добри прецеденти и смея да твърдя, че визия за София, това по което работихме няколко години, е такъв. В него обединихме над 10 000 хора и организации по много конкретни въпроси за това как да се развива градът. И съответно успяхме да покажем, че може да се работи заедно и ангажимента не е само през общинския бюджет, а в този град има достатъчно ресурс на хора, на пари, на знание, на желание дори, да се промени качествено средата, така че да живеем много по-добре. Тоест, вие ще се опитате да обедините още към... Тоест, да запазите този ресурс, да го разширите, може би да привлечете още хора. Накрая, ако стигнете до план, какво ще се случи с него преди изборите? Ще го подарите на някого, ще го представите и ще решите? Ами, всъщност... Не да влезете ли въобще? Ще има ли някаква гаранция, че той би бил изпълняван от следващото управление на града? Тук, логическата връзка към предишния въпрос е, че ние имаме доста такива пилотни проекти, в които сме участвали. Тупо централа, Пана, различни проекти на градско ниво, да, които са успешни, доказали са, че променят една запустяла градска среда в нещо ново и работещо. И ние знаем как това може да се случи. А сега въпросът е тези проекти да не бъдат една малка част от проектите, а те да бъдат стандарта, да се мина от инженеринг към чисто проектиране, в което се говори за ясните задачи, които един проект трябва да постигне. И затова ние, мисля, че тук говоря от името на целия ни екип, ние не искаме повече да подаряваме тия усилия и те да бъдат само единици, които се превръщат в добър пилотен проект, който след това бива забравян, практиката не се превръща в добра практика, а ми искаме да участваме в това нещо, като сме част от тази коалиция и натискаме тези неща да се случват. През публичност, през заявки, хора, които заявяват, че ще подкрепят отделни инициативи, не е нужно целият проект да бъде подкрепен, но може по отделни инициативи да има заявки за подкрепа и да се търси отговорност за това нещо. Ако трябва да започнете от някой проблем на София, да, и дори имате възможност сега да го направите, кой би бил той? Аз бих... Те са много, но един такъв проблем е свързан с предвижването в града. В момента степента на моторизация, което ще рече брой коли на хора, е огромен в София, 650 на 1000. Почти няма европейски град с такава концентрация на коли. Т.е. трябва да се направи нещо и ние имаме предложения и сме ги правили тези предложения към общинското ръководство на София, които за съжаление бяха игнорирани, за това какво да се направи, за да се облегчи придвижването, така че в крайна сметка да движим хора, а не ламарини и стомана, т.е. коли, и да имаме много по-бързо, предвидимо и удобно движение в този град. Но когато тръгне да се решава един проблем, и това е ключов аспект на нашия екип, който е мултидисциплинарен и сме работили заедно и знаем как да се стиковаме, то винаги трябва да се разглеждат различни аспекти. Транспорта има отношение към въздуха, транспорта има отношение към достъпността до работни места, той има отношение и дори към детските градини, начин по който децата и родителите евентуално стигат до местата за образование. Тази тема е много важна и тя сигурно може да намери решение. Когато обаче се опре до прилагането, как да намалим примерно автомобилите в София, аз мисля, че ако зрителите ни от София ще се съгласят, че последните две седмици изведнъж някак си ада се завърна, особено сутрин, с началото на новия бизнес сезон. Да, завръщането на училище, може би завръщането на част от хората да работят вече не дистанционно и факта, че през последните две години имаше строителство на около толкова ключови места, от които тези коли след това няма откъде да се измъкнат. Ама това, защото разбираме транспорта. И всички се ядосват сутрешно, но ако някой излезе и политики им каже сега тук ще ограничим движението. И това изведнъж се смята, че губи гласове. Нали? Може ли да се предложи решение, което и хората да приемат, а да не се страхува някой, че ще загуби гласове, защото едно решение е по
правилно, макар и непопулярно в момента. Всъщност тук е разбирането какво е транспорт. Ако разбираме транспорта, качваме се в колата си, отваряме Google Maps и стигаме до която точка искаме да стигнем, той този проблем се третира с повече булеварди, с по-широки платна, с повече кръгови. Нали, колкото повече правим, колите ще стават повече, трафика ще става по-голям. Нали, това е логиката. И София е планирана от комунистическо време по този начин и се управлява по същия начин. Нали, има ни два много противоположни фактора. Един е, че София е много динамичен град, който се развива последните 10-15 години бурно. И другия е, че той се управлява статично. Имаш един общ устройствен план от 2009 година, който казва строго това са нещата и оттам насетне той не се променя. Ние искаме да променим това. Искаме да променим разбирането, когато кажеш трафик, да се разбира пешеходен трафик. Хората в Амстердам сигурно под трафик разбират има много колела на улиците, а не има много автомобили. Когато ти дадеш възможност на хората да ходят пеша, имат равни тротуари, минават през паркове безопасно, когато има къде да си карат колелата, когато общественият транспорт знаеш кога ще дойде и къде ще те закара, тогава вече ти си дал моркова, за да можеш да ограничиш примерно най-старите автомобили в центъра на София, да имат някакъв режим, с който да заплащат повече, по-високи данъци, да не могат да паркират, нали, нещо, с което постепенно да преместиш фокуса от автомобили към хора. В сайта ви, който разглеждах и който от вчера е онлайн, екипът на София БГ, ако правилно го казвам за нашата... Екип на София БГ. Първото нещо, върху което сте се спряли, е София, прохладен град, и това, че предлагате, освен че разказвате целият проблем много подробно, с данни и визуализации, всъщност предлагате решение как да намалим ефекта на градския топлинен остров. Да разкажем какво е градския топлинен остров и какво всеки като малка стъпка може да направи за това. Градския топлинен остров е ефекта, който се получава от практически презастрояването. Изливането на много бетон и асфалт на едно място, липсата на зеленина, всичко това води до... Всеки го е преживявал. Един асфалт, една улица се нагрява през лятото. Като ходиш бос по нея, тя пари. Съответно, тя излъчва топлина. Това води до ефекта, че средните температури в по-застроените части на града са с 3-4 градуса над тези, които са в околностите. А ако трябва да измерим температура под едно дърво и температура на асфалт, има разлики от 20 градуса. Това защо ни вълнува и защо трябва да ни вълнува като хора? Първото е, защото почваме да харчим повече пари за охлаждане. Климатици навсякъде, горещо ни е. Това ни струва пари. Второто е... Сега по-скъп ток. Още повече. Второто е свързано с здравето. Това е опасно нещо за хора с хронични заболявания, с проблеми с сърцето, децата, бременните жени. Това не са никак мало, не са изключения. Това съставлява около 30% от населението на София. Не може просто да го загърбим и да кажем, виж, си живеете трудно, справяйте се някакси. Така че това са едни ефекти, които са важни и с тази, може би, не най-популярна и най-дъвкана тема в дневния ред на града. Показваме, че ние като екип искаме да решаваме не само сегашните проблеми, които в момента парят под краката ни, ами да мислим за това как такива проблеми да не се появяват или да предварително да сме избегнали негативните ефекти от тях и да действаме планирано през координирани действия, така че накрая да има ефект дългосрочен върху средата и да мислим за бъдещето, действайки още от сега, а не да се опитваме да оправяме после негативните последици. Тоест, от една страна ще се опитате да увлечете и хората да изпълняват определени препоръки, съвети, да участват. Абсолютно. А от друга страна ще се опитате да съберете съмишленици, да убеждавате и политици или действащите. Всъщност това е много важен аспект. Нашата работа, винаги сме работили през диалог и включване и сме търсили мнението на заинтересованите страни и сме изграждали предложенията си на базата на данни, но постигайки консенсус в разговор с хората, които биват засегнати. И един такъв аспект, който смятаме че трябва да намери отражение в местното самоуправление, е работата с местните кварталните общности. В София имаме лукса, бих казал, че има много активни такива общности и започнали сме, всъщност ние продължаваме този контакт с тях, който имахме и от София План и визия за София, за да говорим за това как точно да се решат ключови проблеми и да се приложат, да се реализират, не просто да измислим красиви фрази. Всъщност разликата е, че ние от екипа за София
смятаме, че няма друг екип в града, който да работи така с данни, структурирано и да знае конкретни решения. В момента в града се работи на принципа, появява се проблем, отиваме да видим какъв е проблема и търсиме решение сега на момента. Дали някой е паднал в шахта, ударил го е тока, дърво го е затрупало, улица е пропаднала, наводнение, каквото и да е. Нали? Спомняте си как търсихме къде са бункерите преди 6 месеца. Всички се чудехме къде има, има ли храна в тях, изоставени ли са. След 3 дена никой вече не ги търсеше тия бункери. Ние нямаме решение в момента на този въпрос. Ние искаме да поставим тия въпроси и да намерим някакъв консенсус какво е решението и да започнем да ги решаваме. Защото иначе намирането на решение в последния момент дава възможност тия решения да са абсолютно диаметрално противоположни в зависимост от интереса, който те преследват. Да си пречат. Потърсиха ли ви вече от общината след вчера или... Не. Уикенд, неработни дни? Не, но очакваме да не потърсят. Всъщност ние правим това, защото не успяхме да видим в лицето на сегашното управление на града достатъчно сериозно отношение към проблемите на града. Все пак аз водих общинско предприятие 4 години. София План. Визия София беше финансирана от Столична община, въпреки че беше идея от граждански и експертния сектор, което е чудесно, че общината подкрепи една такава инициатива. Но в крайна сметка не видяхме нещата, до които бяхме достигнали на базата на данни, анализи и консенсус, пак подчертавам, между десетки заинтересовани, стотици по някаква страни. Те бяха просто игнорирани като предложения и не виждаме смисъл за работа с това управление на града. Напротив, смятаме, че трябва да има много по-добре управление на града и съответно след следващите местни избори да има мнозинство, базирано върху конкретна програма за управление с план за действие, хора, които разбират какво правят и го правят заедно, а не феодално, разпарчетосено, конюнктурно, както в момента се прави. В контекста на днешния ден, ако хората казват искаме повече от познатото, ние се обръщаме към хората, които казват искаме повече от познатото. Да, повече от познатото е добро. Във видеото имаше ремонти от тези, които стават за първи път. Аз не се наемам да се сетя бързо за ремонт, който е станал от първи път. Това, което може би ще прозвуча крайно, ме притеснява, че повечето ремонти в София сякаш се унищожават вместо да я подобряват и на моменти ми струва, че по-добре нищо да не се пипа, отколкото да се ремонтира. След една година няма ли вече да е прекалено унищожена София? Нали? Може ли нещо да се направи и преди това? И всъщност, примерно с жълтите павета сега, какво да се направи? Да имаме едно практично предложение. С жълтите павета единственото решение е да има фокус на гражданите и да се следи проблема с изпълнителите на големи поръчки в София, че няма контрол. Че реално те правят неща, които нито общината, нито гражданите знаят. Ако ти си собственик, примерно, на магазин на Шишман, ти разбираш в момента, в който дойдат багерите, че тази година отново ще разкопаваме Шишман. Ти не си информиран година по-рано да си направиш бизнес план, да смениш локация, да прехвърлиш някакви капацитети. Ти го разбираш и съответно или фалираш, или търсиш някакви екстрени мерки как да оцелееш. Тези, този тип на работа реално пречи на доброто качество на живот на хората в града. И жълтите павета са част от това нещо. Нали? Те се режат в момента с флекс. Това всеки може да отиде и да го види. Нали? Те са срязани, което е забранено. Не може да се работи така. И въпреки това, ако не отидеш да го снимаш, това ще продължи и следващите месеци да се работи така. Добре, засегнахме и темата за днешните избори. Резултатите ги чакаме след, може би вече, по-малко от 2 часа ще разберем какво са пожелали българите. Дали различно или старото и дали то ще успее да състави правителство. Каква е вашата позиция? Това е една много голяма тема, но съвсем накратко. Доколко така изпълнителната власт влияе върху местната? Трябва ли това да се разкачи най-после? Защото ние до сега виждаме, особено също по отношение на финансиране, а и на корупционни схеми, че те са много свързани, за съжаление. Аз мислех, че ще ни питаш за голямата тема, дали ще изпращаме македонци в космоса, но ти за друга голяма тема се насочи. Дали ще има кой да изпраща македонци в космоса, ще знаем по нашите предварителни данни, които зрителите ни могат да гледат в Viber и YouTube. За сега може отново да имаме представители с такива идеи в парламента.
Със сигурност трябва да има много качествена промяна на това какви са отношенията между централната и местната власт. В момента те са назидателни, укорителни или пък подтикващи спрямо това какво прецени централната власт. Има нужда от децентрализация, което ще рече и финансова, и децентрализация на права и отговорност. Отговорност има всъщност доста децентрализирани, но понякога не права. Това важи обаче не само за държава, общини, това важи и за общините, които са с районно отделение като столична, за това, че трябва да се децентрализира и вътре самото управление на града. Но разбира се, не говорим за всичко и всеки район или квартал да си строи своята тръба за канализация или ток, или както си сметне там за необходимо. Но аспекти на средата, които са свързани с ежедневието на хората и които те преживяват от типа на дървета, тротуари, градинки, беседки, детски площадки, училищни дворове, те трябва да се решават и да се финансират и да се обсъждат и да се проектират заедно с хората, които ги обитават. Като това значи също и по друг начин формиране на общинския бюджет и въобще да има квартални бюджети и хора, които на квартално, дори не районно, квартално ниво, се занимават с вземането на решения и това трябва да е много включващ процес. Тоест има необходимост от голяма реформа, както национално-местно, така и в рамките на местно. И изпълнителна местна власт, мисля, че също толкова валидно е съдебната власт към местната власт. Това също е изключително важно, за да може общината да стане прозрачна и да работи за хората, а не ние да научаваме в последния момент какво се случва. Феодализирането. Добре, ще завърша с един така провокативен, може би, въпрос. Дали сега срещу мен стои бъдеш кандидат кмет на София? Въпросът с кандидатите за кметове трябва да се решава по-нататък, не е сега. Ако сега тръгнем да говорим за това кой ще е кандидатът, съвсем бъркаме фокуса. Ще би става въпрос на его или на лични амбиции. Според нас първо трябва да се говори за решенията и оттам нататък да се вземе, да се реши кои са хората, които най-адекватно и компетентно могат да изпълнят тези решения, да ги реализират. А дали някой от нас има потенциал, някой от екипа на София да бъде такъв кандидат, но не е самоцел това. Той трябва. Имате ли готовност, такава отговорност да поемете, защото това е другото? Имаме такава. Нашата цел е да набележим проблемите, като кажем кои са темите, да кажем кои са решенията и нашия ангажимент ще бъде максимално ясно да покажем кои са хората, които могат да го свършат това. Нали? Такъв процес на три стъпки. Целта на участието на партии, на квартални структури, на граждански организации е те да участват както в решаването на проблемите, така и в набелязването на хората. Нали, ако в един момент кажем някой от тези хора, които седи тук, той ще бъде кмет, това означава, че ние не говорим за теми и за решения, ние говорим за хора и за проценти. Не е това процеса, механизма и затова започваме една година по-рано, за да се намерят конкретни решения и да се влезе с план за действие от ден едно.